Здравейте, фенове на Music Space TV! Сега ще стане въпрос за едно пиленце, Мартина Топли Бърт, която долетя на българска сцена заедно с Massive Attack. Какво мислят феновете за нея и за нейния нов албум, сега ще разбера. Гледайте ни! Какво мислиш за птиченцето Мартина Топли Бърт, която долетя на българска сцена специално за българските фенове? О, тя е невероятна. И като жена, и като певица, просто очаквам с абсолютно нетърпение този концерт. Нейното подгряване в началото и участието и след това. Какво знаеш за Мартина Топли Бърт? Еми, доколкото знам, има една от любимите вокалки и вокали, да е, хайде. Какво мислиш за Мартина Топли Бърт и какво знаеш за нея? Не знам нищо особено, но има невероятен глас и изпълнява много добре всичките песни, в които участва с Massive Attack. С какво ще направи тя шоуто по-атрактивно? Ми все пак тя е вокалистка в много от парчетата им, ще звучат наистина като както в албумите, но наистина много по-живо с различни аранжименти. Аз не си представям някой друг да пее песните, които тя е записвала за Massive Attack. Мисля си, че траковете, които са може би най-силните тракове в Heligoland са с нейно участие, не знам, така си го мисля. Какво мислиш за птиченцето Мартина Топли Бърт, какво знаеш за нея? Ами нищо, много хубаво пее. Нещо да запееш? О, не искате. А как си я представяш облечена на сцената? Ох, нямам никаква представа, очаквам да е поне като вокалистката на Молоко. А как си я представяш на сцената? Съблечена, облечена? Ще бъде облечена в червена рокля с голям шлейф, вау, не знам как се нарича. И така. Нежна феерична рокля, дълга, с презрамки. Аз нямам идея за какво става въпрос въобще. Нямаш идея коя е Мартина Топли Бърт, която дойде да пее с Massive Attack? Не,